Португалия и Словения са най-посещаваните от българи дестинации за 2017 година, показва анализ, извършен чрез специализиран софтуер по данни на Националния статистически институт от януари тази година. Според проучването, до преди 4-5 години двете страни са били извън туристическия радар на българина, след което интересът към тях рязко се покачва. През 2008 година българите са пътували доста, и след което така интереса към пътуванията е спаднал, може би заради икономическата криза, но след 2012-2013 отново има покачване и в момента към 2017 година отново има нарастване, горе-долу изравнено с това, което е било през 2008 година. В данните има разделение за три причини за напускане на българите и съответно посещение в други държави. Едната е с цел туризъм, а другата е с цел бизнес, командировка, например, и третото е други цели, което най-често е посещение на роднини. Много от българите посещават Португалия заради евтините полети, които са реалност от миналата година. Други пък, водени от туристическия нюх, я избират заради красивите гледки и слънчевите плажове. По принцип, Португалия се слави като държава на замъците, обаче най-хубавото нещо, което аз съм видял от нея, са плажовете. Любимите ми плажове са в южната част и са Прая де Мариня и Прая де Бенагил. В Бенагил има една пещера, която може да стигне с плуване. Има и отделно корабчета, които карат из цялата ивица там. С плуване около 5 минути и когато влезеш вътре, има дупка в горната част на пещерата и е уникално красиво. Другия плаж, за който споменах, Прая де Мариня, е също много красив. Там има скали, от които се рушат постоянно. Всеки път е различен. Колкото път съм ходил, всеки път има нещо паднало, нещо по-различно. Водата е зелена, но кристална. Дъното се вижда и е много красиво. За мен всичко почна, тъй като живеех наблизо и с един мой приятел решихме заедно да отидем до там. И след това почнах да си ходя периодично. Прекалено хубаво беше, за да не се възползвам. Според проучването, интересът на българите към страни с зимни курорти, като Австрия и Швейцария, е по-засилен през лятото, а посещенията в южните ни съседки Турция и Гърция е почти непроменен за последното десетилетие.